всички наши стари приятели, поздрави за всички наши мои приятели и казах по Очи хора до нау, серия квартал вече съм Вау, очи хора до нау, серия квартал вече съм И хора и казах по Вау, очи хора до нау, серия квартал вече съм И казах по Очи хора до нау, вече съм Разбрали, и готови сме вече да запали, отново мали.